Здравейте, скъпи приятели, с поредни въпроси, които сте ни изпратили. Данислав Михайлов се интересува защо и задължително ли е езика, на който провеждат комуникацията си състезателния инженер и пилота по време на състезанието, да е английски. Това с цел на по-голяма достъпност ли е направено? Значи, по принцип, езика в модерната Формула 1 е английския. Няма задължително изискване или задължителен елемент от комуникацията между пилот и инженер, който да постановява, че трябва да си говорят на английски. Но използват английски, защото отборите са съставени от членове на от различни държави и общия език, на който си комуникира, дори в отбори като Алфа Таури или като Алфа Ромео Заубер или като Ферари, е английския, защото има много хора от различни националности и всички трябва да разбират тази комуникация. Няма някакъв елемент в правилата, който да постановява подобен тип комуникация. На времето имаше отбори, чисто френски, например, Лижие или Рено, в които не е радиокомуникация, защото тогава още нямаше такива, нали, модерни средства за свързване, но примерно брифингите си бяха на френски. Един Лафит, например, почти не знаеше английски. Когато отиде в Уилямс, му беше доста трудно с комуникацията, но това са едни съвсем различни времена. В Ферари, например, съвършено също. Никой никога не е говорил на английски в продължение на десетилетия. Нали? До момента, в който формулата не започна да се промени, не започнаха да имат английски конструктори. Така че това е причината да си говорят на английски. Някой път е доста странно, че примерно двама французи или французи и италианец, които по принцип си говорят на френски или на италиански, говорят на английски, но това е за да разбира целият отбор. Но няма изискване от страна на ФОМ, примерно за да пускат радиокомуникацията в телевизионния ефир или те да я разбират тогава, когато има някакво събитие, което да изисква езика. По принцип в ФИА официалният език на времето беше, бяха и двата, и френски, и английски, като френския беше водещ, но вече с промяната на нещата в Формула 1, естествено с придобиването на правата и изобщо на цялото управление от Бъдни, английския стана водещия език в комуникациите, макар че до ден днешен съобщенията на ФИА излизат и на двата езика. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.